Имало едно време. Обикновенно така започват историите с щастлив край. И понеже вярвам в успеха на този млад, талантлив глас, и аз ще започна така. Имало едно време едно момиче. В мрака всяка вечер то отнасяло по една шепа благодарности от разсеяната в дима публика за своите песни. С нея се стопляло и чакало изгрева на голямото слънце. Дами и господа, голямата пролет в кариерата на Мери Начева дойде с срещата и с продуцента на топ модел Зодиак. И тук пред вас тази вечер тя ще изпълни специално написани и продуцирани за нея песни. Нека й пожелаем успех и дано нейното очакване е началото на една успешна кариера. Предлагаха ми хляб или постеля, но стига ни това на този свят. Не ми е лесно тебе да намеря в един тъй кратък делничен живот. След много срещи, повече раздели, аз търся пак последната любов. Наблизо ли е далече, дали има някъде, не зная. Кратките ми дни са цяла вечност, затворени в северната стая. Може би така ще продължава, но поне остане тази песен, дано и любовта не закъснява. Наблизо или е далече, дали има някъде, не зная. Дано не я очаквам цяла вечност, затворена в северната стая. Наблизо или е далече, дали има някъде, не зная. Но не я очаквам цяла вечност, затворена в северната стая. Наблизо ли е или е далече, дали има някъде, не зная. Дано я очаквам цяла вечност, затворена в северната стая. Дами и господа, Мери Начева!